А CS-чето дали го владееме, а, приятели? Айде да видим, да пробваме някой сервер. Сега ще ги разцепим. Не съм играл CS една година и не знам колко. Не помна вече. Ама не игра, защото тук е много неудобно. Как да игра? На мачката за телевизор си. Това ще си изгъби. Нищо, можете да пробваме. Дали още ги владееме. Айде, нашите! Айде, умници! Класата си е вечна! Тук ги застреляхме, наприхме ги прах. Като едно време. Сърцето ми тупка, брат. Не съм играл от 1000 години. CS. Това прихме, 14-6. И още може, по-добре може. Ама не съм играл, не знам, година със сигурност си. Година и кусор, брат. Не съм играл година и кусор. Той ли си го можеш или не го можеш? Горе-долу владеем още. Владееме го. Добре! Идва! Сърцето ми тук ще се пръсне! Стига събирах тези глупости, то ще ме чуе, бе! Ох, вече ме боли главата! Играем още малко и спираме! Толкова, загрехме! Добре! Е, аз не сме забравили. Две години моя сме играли, ама не се забра. Иначе много зле почнахме. Не знам колко съм навънка. Добре, оня там горе не можа да ни оцели. Е, тука по ми тръпнаха ръцете, бе, да се не видиме, как ме уби тоа, бе. Ту, бе. 20 от 9, втори сме. Не мога сме първи. Искам да мина единица, да ме пуска, все там. 11 минути, не знам още колко ще издържа. Гледай, тука седим като леко. Не е удобно, иначе ще ви цъкам и CS, и Call of Duty. Ще играме всеки игри в канала, но... Ще го направим, ще оправим другата стая. Еса, на бюрото за компютъра ми е телевизора. Бате, на масичката за телевизора е играем на компютъра. Малко е сложна системата. Системата е объркана. Аре, още малко. Какъв съм смешник, бате, можеш и да ме заколят даже. Един час го целим. Въобще не съм добър. Те трябваше и двамата да ги убиваме. Thank you.
Аз и майката у краката го целим. О! Добре! Чиста работа! Чиста работа, господин брат! Давай, не съжалявай! Давай, CS-а! CS-а! CS 1.6! Живота ми мина тука! Видиме, мислите за FIFA играч, давай! Е, тука си играх, щом не съм играл 2 години и пак си ги убивам, значи съм опитен, машина! Е, тук е така лекичко. Лекичко. Той е там, аз не го видях. Те пак ги убиха без аз да се докоснем до фрак. Нищо е, добре се представяме. 27-11. Колко да направя? 50 фрага е ми. Не можем? Ръж с АВП-то, а? Ще я направим ли? Ще я направим, нали? Охо, охо! Може се страхуваме от тия, бе. Ръж саме пето, много ясно. Ръж саме пето, драги зрители на моя невероятен изключителен канал. Аха, аха, аха. Показа се. Чакай, че тук отдолу ще дойде. Там горе ме следи. Как да го направим? Баси майката. Чакай малко, то отдолу си. Те отдолу си идва. Ето тук. Ето тук са. Тук е трябва да има. Ей го е. По-бързо стигна. Така ли ме тук? Сей! Сей, сей! Е, не гледам радара. Приятели, това от мен и CS-а. Втори сме. Ако епизода ви хареса, дайте лайк и се абонирайте. Не мога много да говоря да ви забавлявам като игра CS, тъй като е много динамична игра и малко трудно се случват нещата с двете. Но ще ви пусна някаква музичка да си слушате, така и да гледате горе-долу ако игра. И ако мислите, че игра... Абсолютно сериозно, не съм играл повече от година. Ако мислите, че ги владея нещата горе-долу, напишете коментар. Само мрех, ама това е. Това е положението. Аре бе, я си играеш!